Кое ви кара в момента да се занимавате с деца, които са в неравностойно положение? Историята е доста дълга. По принцип, целият ресурс на клуба е насочен към децата. Превенцията при инциденти в реки и водоеми. А пък специално днес за 1 юни организираме събитие за деца, които са в неравностойно положение, с заболявания, с различни проблеми физиологически. Каква е ползата според вас от това нещо? Полза едва ли има преживяване. Има някаква емоция много силна за тези деца. Те никога не са се докосвали до вода, никога имат проблеми голями. Не е възможно да влязат във вода. Ние се опитваме да им дадем тази възможност, да се докоснат до водата, да усетят вълнението на лодката. Аз забелязах тук преди малко едно момиченце, което е незрящо и така, наистина, това е трудно да се разбере. То не вижда какво се случва около него и въпреки всичко емоционално възкликна. Специално тези деца не виждат и усещането е само до допир и вибрации. Сблъска между две лодки и лекото вълнение, това за тях е много силен адреналин. Усещането миналата година и сега може би ще има, задаваха въпроса да се опитаме да им обясним каква е водата. И всички в лодките доста се постараха да се опитат да обяснят какво представлява водата. Защото те нямат никаква представа. Ако човек може да си затвори очите и да се опита да пресъздаде това, което не вижда. Въпреки че имаме база данни в главата си и знаем какво е водата. Водата е мокра, водата е мека, има цвят, има прозрачност. Всички тези термини бяха използвани, за да се опитаме да обясним каква е водата. За съжаление, 1 юни е деня, в който втора година се опитваме да съберем и събираме деца и ощетените от това внимание, и затова се опитвам днес да им го дам и по възможност. И други дни сме правили опити, но днес имат някакъв повод и хората са по-мобилизирани. Още! Напред и назад. Ара, правим видео съзнание! Така. Така.